Българите имаме уникален спортен дух и желание да се надскочим. Българин е първият гимнастик, участвал на 6 олимпиади. Рекордът ни на висок скок при жените 30 години не е подобрен. Легендарни са успехите на школата ни по борба, на българските лекоатлети, както и на златните момичета, както наричаме нашите художествени гимнастички. Добре дошли в България, където вярваме, че съединението прави силата.